Получил си обезщетение от НОИ за трудова злополука, но това не означава, че работодателят ти дължи по-малко за неимуществени вреди. Точно това разясни Върховния касационен съд в ново тълкователно решение. Съгласно член 200 от Кодекса на труда, работодателят отговаря за вредите от трудова злополука или професионално заболяване, а обезщетението за болките и страданията или така наречените неимуществени вреди съгласно член 52 от Закона за задълженията и договорите се определя по справедливост. Века се прие, че когато съд присъжда обезщетение за неимуществени вреди по член 200 от Кодекса на труда, не се приспадат обезщетението от НОИ и пенсиите от общественото осигуряване. Причината е проста. Тези плащания обезщетяват различни вреди. Плащанията от социалното осигуряване покриват основно имуществени вреди, например загубено трудово възнаграждение или медицински разходи, но болките и страданията и увреждането на здравето се обезщетяват от работодателя. Трудовата злополука не е само медицински проблем. Тя е правен въпрос, при който законът защитава работника и гарантира пълно обезщетение за претърпените вреди.